Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с шоуто на сценаристите. Сценаристите сме с един творчески полимат. Полимат, това е личност, която има различни умения в различни сфери. Ти знаел ли си, че си полимат, господин Делян Дъбов? Тази дума за пръв път се чувам честно. Да, между Даже другото, се очудих, полимат. Аз също помислих, викам, що обиждаш, бе? Нали, това е като българския Леонардо филм. да Винчи е бил полимат. Като този българския филм, дето е здрасти интелигенция, викаш, що псуваш, бе? Добре, че не е примат. Нали? Да, значи полимат, това е една разновидност на творчески развита личност в различни сфери. Какъвто е бил Леонардо да Винчи. Сега ние да не се правиме чак на Леонардо да Винчи. Затова малко да свиеме нещата, защото ти се занимаваш с пеене, с писане, с актьорство, с своя глас използваш в дублажите. Това не знам какво изкуство точно се води. Може би пак актьорско изкуство. Актьор съм. Писането е много преди това. Нали, поезията. Обаче аз в началото не си вярвах, че стиховете ми... Трябваше да се консултирам с доста поети, именити български, да ми дадат самочувствие, пиши, издавай, няма и съмнение. Ама като се появява в... Чакай малко, той поет как ти дава самочувствие? Той си пише за себе си. Значи поезия никъде не се учи по света. Няма как да се учи. Мога да ходиш да заимстваш от някой, да видиш там как реди, нали, ритмиката, обаче той извира от тебе. Да. И най-големият поет да дойде да ти каже напиши нещо, добре, как да го напиша? Поръчка. Да, докато не извира от тебе, дали ще пишеш в квадрат или ще в бял стих, няма никакво значение. Все пак трябва да има послания да го разберат хората. Значи, ако никой нищо не разбира, какъв е смисъл изобщо? Ти за какво... Чакай малко, поезията за какво се пише? За себе, за тебе или за хората? И за мен, и за хората. Основно, поезията, според мен е така, трябва да се пише за тебе. Ти си изливаш твоите виждания, твоите чувства по начин, по който ти го чувстваш. А ако някой те хареса, то затова има харесване, нехаресване, обожавани поети. Да. Ако някой го хареса, го хареса. Това не е много комерциално, не е много... Не е шир потреба. Въобще не е шир потреба. Напишеш нещо, както специално за поезията. Айде малко при романите може да кажеш, аз ще го направя малко по-приключенски, защото сега това се харесва, или малко по-фентази, защото това се харесва, докато при поезията то няма тренд. В твоето полиматство всъщност това ли беше първото? Поезията ли дойде първо? Първо поезията, да. Още от ученик пишех. След това вече се насочих към актьорското кандидатство в надвис. И оттам вече филми, роли, дублажи. Така. Чакай, спомняш с първото стихотворение, защото аз моето го помня. Го пратих за... в някакъв конкурс участвах по случай... Сериозно ли беше? Сериозно, по случай български пощи. Не знам колко години български пощи, не знам. Поща, стеца, поща. Пуснах поща, какво беше? Пуснах писмо, чакал пощи, пуснах писмо, чакал го още. Това ми беше. Първо беше Пролет, пак в училище го написах, само че след години си го промених в съвременен време, защото детското писане беше различно. И сега то го има в стихосбирката, но е малко по-различен поглед вече. Ама по-олегна ли е човек или в смисъл кое промени? Римата, защото не ти харесва? Не римата. През призмата на това, че пролета дава новорождение, дава... С друг поглед го погледнах просто. Чакай, че ми е интересно. Ако искате да го прочета. Кратко е. Супер, защото ми е интересно да видя едно дете как е гледало на пролетта и един вече олегнал човек как гледа на пролетта. Детското го няма, го паса. Добре, ама може да кажеш какво си променил долу-горе. Като го прочета, ще се сета на третия. Да. Защото там има една мисъл за това, че човек... Гледа, сега ще чакай къде беше, 90... Ето. Сега ще видите кое е по-различното, ще го усетите. Пролет. Смирено се отегли мракът в 5:30 сутринта. Едно кукиче изкокети кратко с нова бяла шапка над снега. Връбци изнесоха премиера след зимното мълчание в концерт. Разпяваше ги слънцето, намерило службата да свети по-напред. Така, новия поглед. Ревю по улицата тръгна на деколтета, бицепси, бедра.
кварталната градинка се усъмна, в съседски клюки бира и игра. Цикория в лилавата си рокля развихри танц на пролетта. Кавалери я оглеждаха наоколо, заедно да сетят радостта. Значи, понеже си мой набор, да ти кажа, че с това стихотворение нямаше да станеш ни пионерче, ни комсомолец. Да, в училище за кавалери я ухажваха, нали? И деколтета нямаше как. Това е новия поглед. Предпочитах да го прочета, нали? Да, хубаво е. Пораснал си. Нормално идва пролет, вече желания, нали, за живот. То в един момент, като пораснаш още малко и това желание се. Но да не дава Господ, да сме още далече. Казват, че поет всъщност може да си и най-млад поет. Може да си и на 16 години да си дори гениален поет, докато за писател трябва да ми известно време да придобиеш опит. Ти с поезията по един начин ли я чувстваш, когато си бил на тези години и сега малко, когато си събрал опит? Искам да цитирам една мисъл на известния американски поет Алън Гинзбърг. Той казва така: поетите са прокълнати, но виждат с очите на ангелите. Един вид поезията носи страдания, независимо дали си млад или поне аз така мисля. Нали. Има страдания в хората, които пишат. Но има чистота. Но виждат с очите на ангелите. Един вид пречупват живота, виждането си за Вселената през друг поглед, с тия метафори, нали? Да. Доколко един поет, ти като поет, първо да ти честитим стихосбирка, защото това за един поет е много хубаво нещо. Да, и аз искам да ви я подаря. Или накрая. Не ти честитихме, за да ни я подариш, ама айде сега. Защо? Това се реши. Това е моята първа стихосбирка, Сълзилото на стил. Да, защото това един човек, един поет да издаде стихосбирка, първо му трябва, знае, че това е обречено нещо. Да. Първо му трябва кураж. Да каже, аз кога съм готов? Готов ли съм за стихосбирка, не съм ли? Да. Мога ли да натрупам още малко, или тия, които ги имам натрупани, вече са готови? Значи, второ, да намериш кой да ти я издаде, под каква форма да я издаде и как също е ресурс, който не е ясно дали ще се върне. Това какво удоволствие ти носи в момента, в който я видя вече, което е пипна, намастилена. Така. Значи аз много време планирах да издам. Обаче проблема беше този, че непрекъснато във времето виждах някои неща, които мога да ги променя. Сега не може едно съвременно от преди 5 години, след 5 години да си дам още нещо да допълна, да го редактирам. Това е грешка. Нали? Като напишеш нещо, мисля, че трябва да го оставиш, да отлежи и да го един-два пъти. Аз непрекъснато виждах нови думи, нали, в стари стихотворения и в един момент се оказа, че този процес върви безконечно. Защото не може на 20 години да мислиш по един начин, на 48 да мислиш по друг начин. На 48 викаш се, ама тогава. И това много ме забави. Впоследствие реших да ги събера, нали, да търся издател и намерих издател в лицето на издателска къща Новата цивилизация, които ми се довериха, казаха да, това може да издадем и вече е факт. Сълзи от мастило. И сега си щастлив, предполагам. Да, изпитвам удовлетворение, че най-накрая събрах вече нямаш връщане назад. В какъв смисъл? Че са напечатани в смисъл напечатано вече. Сега някоя дума е да искаш да я промениш, край. Свършило е вече. Да, какво свърши? Щом съм стигнал до тази редакция, значи вече... Това е финална редакция. Да. Не, че сега не бих променил още нещо. Именно да е, обаче вече няма. Край. Да. И по-добре. Що се налага да промениш въобще? Тогава си ги писал така, това ти е било настроението, такова ти е било виждането, що трябва да се налага. Все едно сега, примерно, той не, че не може да си промени, а все едно Шекспир да промени. Защо? Той си стои така. Защото примерно преди 10 години съм видял Пролетта, да речем, по един начин, сега виждам по друг начин. Искам да сегашния ми за Пролетта. Самокритичност ли, как да го кажа? Не знам, самокритичен. Не знам. Ама сега това ще изиграе лош сега. Повече не можеш да променеш. Това вече остава, да. Другия проблем е, че чисто технически не мога да се оправям. Не съм добре признавам си с и ти трябва. Компютри с такива работи. Да, това не ти е специално.
Имало случаи, примерно, сейф ли там, как, нали, всичко, каквото не съм запазил и нека да изчезва и край. Чисто технически, викам, аз по-добре на печатна машина ги бях написал. Ама сега има изкуствен интелект. Казваш му, запази ми го, смисъл, нищо не прави, само говориш. Не борава с изкуствения интелект. Остава и той да почне да твори, и той вече и твори. Той твори, даже печели конкурси. Понеже виждам, че доста си играеш с думите, например, ето това словосъчетание сполу-здраво мравешко усилие. Как ти идва това нещо? Защото това наистина трябва да имаш и фантазия, и усет, за да го напишеш. Здраво мравешко усилие. Да. Мисъл, мравешкото усилие, нали, всеки го е виждал. Там влачи, нали, бръмбъл, сламка, всеки е виждал. Имам и други думи. Да, имаш, просто ги нареждаш по някакъв интересен начин. Литературният критик Юлий Орданов, който е автор на предговора, каза, че не е беда, а вие също казахте, нали, че в поезията не е беда да си слагаш и такива словосъчетания. Имам в едно стихотворение сълза в слънце залязващи очи. Няма такава дума слънце залязващи. Да. Но звучи красиво. Да, слънце залязващи очи. Защо трябва да казвам очите на слънцето залезаха? Да. Сълза в слънце залязващи очи. Имам и други такива думи, не мога да си спомня в момента. Между другото, това е красотата на българския език. Айде, опитай се да слънце залязващи очи, да го преведеш на някакъв друг език, да видим какво ще стане. И не само тази дума. Да, понеже стана дума за тази дума. Има ли нещо особено? Да, има ли нещо особено в българския език, защото ти наистина много добре боравиш с него, което за поетите е, как да кажа, като манна небесна. Тая всичко, което се лее по този начин, да кажеш слънце залязващи очи, това никъде другаде не може да се... Български език е изключително богат и аз много го обичам. Той е богат на изразни средства. Вземете думата благодаря. Благодаря. Това са две думи в една. Нали? Като кажеш благодаря. Да. Това излъчва светлина. Благо ти даря. Нали? Да. Или думата споразумение. Да. Това е типично българска дума. Защо трябва сега, нали, ние оговорим споразумение. Да. Разум. Да. С разума. Единение в мислено. Обаче с тама се казват много неща. Двете страни се споразумяха. И те са много примера в момента. Не мога да... Изключително богат език. Изключително богат език, обаче като човек, който борави с думите, който даже измисляш нови думи. Между другото, Вазов е измислял доста думи. Не че те сравнявам, далеч съм отмислил. Нескромно е, да. Казвам, че ето, че стана въпрос за Вазов, той, да речем, във всичките си произведения използва 50 000 думи. Изключително богат речник е имал. Богат. Език свещен на моите деди. Докато сега ние боравим с около 2500-3000 думи. Знаете ли, бедата е, че... Губи се това богатство, което го имаме, за което говорим. Виж, че го заменяме с някакви чуждици. Нормално е, нали, понеже навлизат и нови технологии, понеже отворихме се към другия свят. Нормално е да ходим, да привнасяме. В рамките на нормалното, защото то вече малко излиза извън нормите. Надписи на магазини, на всичко, нали, използване на думи от интернет. Нали. Гледах случайно едно интервю, един млад изпълнител, не си спомням как се каже. Половината му думи не разбрах. Тя го пита нещо, той след като ремейквах кавара на някакви такива... И това не те ли... Подразни ме. Не те ли притесняват? Задразнене дразни. Особено по-старото поколение. Като нас нормално е да ни дразни. Но той има и нещо притеснително. Винаги ги е имало нови думи да внесат. Примерно след освобождение от турско робство, като са тръгнали вече, нали, свободна търговия, оттам е думата, защото не си харесваме нещо. Думата нужник. И оттам като ходиш от клозет, от затвора и клозет. Това е привнесена дума. Не само тя, и турцисизми има много, особено в кухнята, нали, в готварството има турски думи. Нормално. И руски думи. Да, нали. Съвсем нормално. Русизми страшно много има. Сега навлизат тези, но ние не правим нищо, за да по някакъв начин да запазим и нашите си думи. Що да не правим? Ето, той издаде стихосбирка пълна с наши красиви думи. То трябва да се започне от образованието. Мисля, че
Оттам първо трябва да се започне, остави стихосбирката, смисъл образованието, трябва да помисли за какви думи се внасят, какви думи се изговарят изобщо от училището. Да, всичко започва от там. И как, защо, да речеме, под игото има съкратен вариант, за да може ли да го разбират сегашните тинейджери, защото имало много непознати думи. Много непознати думи. По едно време спомняш си, че беше много популярно, даже издадаха под игото на те наречената шлокавица. Да, това вече беше прекалено, да. Но от друга страна пък може би тази провокация свърши работа, защото почва се замисляш, иначе може би... Аз това за съкратения вариант не го знаех. Да, и съкратен вариант примерно махна се елементарни думи, няма в подигото, понеже дъщеря ми в момента чете подигото като елементарни думи. Примерно няма думата герант, защото не разбират какво е. Много по-лесно е да напишеш отдолу герант кладенец, нали, да обясниш какво, отколкото да я махнеш, за да не се затруднявали децата. Не е ли по-добре с тирето да обяснят каква е тази дума, да си научат да си оставят? Тирето трябва да е подчерта, това е допълнително за четене. Сега да не е по-лесно ми да махнем всичко тогава. Не, шегуваме се, но наистина в старанието си да улесним някакви други, по някакъв начин се унифицираме, ставаме еднакви. Което не е добре. Не е добре. Имаме едно видео с представянето на книгата. Сълзи от мастило. Що па сълзи от мастило? Що па не нещо друго от мастило? Що па трябва да ревеш? Сълзи от мастило. Така ми хрумна. Поезията си е страдание. Аз не знам някой много весел човек да тръгне да пише. Няма. Това сме си говорили много пъти. Той човек като се радва, просто се радва и той се радва. Вижте, както и като е влюбен, той се радва на това, който е влюбен. Какво ще седне да пише? Като го напусне, като го тогава ще пишеш. Дори и сатирата пак е някакво непримирение. Пак има в телевизия. Значи ти може да усмиваш някой, нали? Но ти си нещо несъгласен вътре, за да го... Трябва да има някакъв мотор, иначе затова е сълзи, страдания. Върху листа капат сълзи. Добре, само че са мастилени. Нека да видим, докато сме още на тази част, защото после ще питаме и за пеенето. Добре. Буя презела сърцето ми в мен, скъм пропука нощта. Музика стана моята душа, страсти предан се тя. И засвири сонната съня, но светът оглуша. И побягва една мечта, и звучи всяка тишина, щом с мелодия е рисувана нощта. Нежни ноти преливат в река, но по струните плува тъга. Чувам там виолинска баня звън сега. Спомен за радост и за беди, не търси майстрото стар. Просто отнася с вълшебни стрели обич за вечността. И побягва една мечта, и звучи всяка тишина, щом с мелодия е рисувана нощта. Нежни ноти преливат в река, но по струните плува тъга. Чувам там виолинска баня звън сега. И звучи всяка тишина, що с мелодия е рисувана нощта. Нежни ноти преливат в река, но по струните плува тъга. Чувам там виолинска баня звън сега.
мечта и звучи всяка тишина, що с мелодия е рисувана нощта. Нежни ноти приливат в река, но по струните плува тъга. Чувам там виолински барен съм сега. Ти си пееш като Дони. Значи, има нещо в това, което ти правиш. И друг ми каза, че на Дони прилича малко. Много прилича, да. Много като прилича. стил Петър Попов от това, защото той ми прави аранжимента и при него я записвах. Тук на живо песента. Добре, а може ли си да станеш и ти като Дони? Имало ли усещал ли си някаква такава, някакъв порив? Айде, то качествата вече са съвсем различно, но такъв порив да бъдеш такъв изпълнител. Значи, мечтал съм си, нали, като по-млад съм си мечтал да бъда като популярен. Тинейджър, да. Обаче сега не мога да кажа, че съжалявам. Всеки си има съдба и път. Нали? За някои става, се получава, за други не. Виж колко интересно. Като по-млад е мечтал да бъде популярен. Мечтал да бъде популярен или с поезия, или с певчески някакви. Като певец. Да, като певец. А сега, както каза Камен Донев, нали, насрадно на екран. Нали, решава да е популярен с простотия, защото е по-лесно. Кой? Съвременният млад човек да. решава, като се изложи в TikTok или като направи някаква простотия, стане популярен и той е доволен. Ти си от старото поколение, нашето, айде, не сме чак толкова стари, ама в Ти смисъл поколението, което като ли други мечти имаше тогава. Да станеш популярен, да станеш популярен с изпълнител. Не на всяка цена, нали? Не на всяка, но с нещо градивно. Сега опитвам се да ти обясня, че сега TikTok знаеш ли какво? Знам, но не ползвам. Да, затова не знаеш. В TikTok, колкото повече се изложиш по някаква форма, ставаш по-популярен. Набираш някакви последователи. На тази цена, благодаря. Да, но сега я плащат и то с удоволствие. Са готови да я платят тази цена и казват, да, аз искам да стана популярен. И какъв е смисъл от цялото това нещо? Не мога да ти кажа. Най-вероятно, дори да монетизираш нещо, пак не виждам смисъл. Значи за мен изкуството трябва да е послание към красота, към добро, нали? А не лигавщини. Сега, както казвате, нали, излизаш нещо, се излигавиш и си мега популярен с не знам си колко гледания там. Какъв е смисъл от това нещо? Така, ще продължим този разговор след рекламите. Продължаваме с Делян Дъбов. Интересно е, че като напишеш интернет Делян Дъбов, че ти не го ползваш, като напишеш и да речеме песни, ако напишеш, излиза една песен, която ти си пял като лъвовете още преди не знам колко години на Деян Неделчев. Хит минус едно. Да, всъщност хит минус едно. Песен написана специално от тебе от Деян Неделчев. Да, подари ми песен. Тогава ти си бил... За да изгрявам. Що не изгря? Да. Що не се насочи на там? То не зависи от мен, просто такъв ми е бил пътя, съдбата. Може би не съм бил достатъчно упорит, вероятно. Амбициозен, вероятно. Най-вероятно повече те е влечало поезията. Най-вероятно не съм знал точно какво трябва да направя. Освен това, една вметка, не че се оправдава, тогава нямаше като сега продуценти, менеджери, нали, и слава Богу. Конкурси, защото сега отиваш на един такъв конкурс, намирате менеджера и ти си отдолу вече направен, как ще се облечеш, какво ще виси от тук, какво ще изпеш, тогава нямаш такова. Всичко сам трябваше да правиш. И съответно, ако нямаш възможностите да го направиш, да имаш средства за песни, за аранжименти, за музиканти, за костюми, лека по лека започваш да по-малко да се грижиш. Кога дойде? 96-та година в надпис. Добре, надписа, някой трябва да надписа, някой да те е казал, ти що не се насочиш на там? Аз с мисълта, че може би няма да ме приемат, не бях достатъчно уверен. Но знаете ли, когато си по-свободен
и ти е след тази дали ще стане и няма да стане, по-добре си изпълняваш монолозите и по-добре минаваш на изпита. Защото ако държиш на всяка цена, нали, ти се притесняваш и не можеш да покажеш всичко от себе си. Аз си викам, сигурно няма да ме приемат, защо да не отида така. Наистина, защо да не отида просто да опитам за себе си, да знам, че съм опитал. Да. И първи, втори, трети кръг, те ме приеха. Актьорско майсторство за музикален театър имаше специалност тогава. Аз за това кандидатствах, защото беше свързано и с пеене. Не само драматичен театър, и музикален театър. Там с какви хора те срещна надфис? Смисъл преподаватели и преподаватели, и твои колеги. Значи, много... човек се учи и се изгражда покрай хората, които са покрай него. Да, много са випускници от тогава, с които учихме заедно, сега в момента са популярни. Любо Нейков, Руслан Маинов, Албена Михова и други. Какво научи от тях? То всъщност ние не сме били в един курс, но сме имали общи проекти, нали, за изпити, за такива работи. Преподавателите също? Преподавателите също, да. По него време Стефан Данилов преподаваше още. Мир на духа му. Има какво да научиш, нали, най-вече за това да се научиш на дисциплина. В изкуството няма 5-6. Днеска мога, утре не мога. Дисциплина. Кога, какво да направиш, колко часа трябва да отидеш. Здравословното ти състояние също трябва да отговаря. Нали, не може да закупонясваш някъде. Не, че не сме правили купони. Не може да не обръщаш внимание на... Това все пак е дишане, глас, нали... Значи поета може да си позволи купони, защото той ти има нужда от вдъхновение, обаче актьора трябва да бъде на другия ден на снимки. Зависи от актьора. Извинявай, ма гледах едно интервю на Брат Пит, който каза, аз последните 10 години не ги помня от пиене. Той не помни последните 10 години, това го заявява. Той си прави пиара. Не знам колко е пиара, По принцип, този порок за пиенето съществува в много творци, нали? Да не се лъжем. Но човек както е казал Джордж Бърнард Шоу, алкохолът е единствената опойка да преминеш по-лесно през операцията, наречена живот. Да. Сега доста творци, знаем, посягат, нали? Покъркват. Да. Но може би защото навика така да ти е малко по-отнесено на някъде в пространството. Не, че оправдам това нещо. Да, и при тебе дисциплината е проработила, защото ти, да речем, за чужди продукции, нали си участвал в чужди продукции. Там няма такова нещо, ще дойда, аз съм голямата работа, ще дойда пиян. Общо взето... Първите ми епизодични роли бяха в американски филми. Какво ти харесаха? Ти знаеш, че те по типажи харесват. Какво харесаха в тебе? Имаш ли представа? Може би те трябва да кажат какво са харесали. Обикновено за отрицателни роли, терористи, мутри, такива. Аз не носех тогава така брада. Обикновено отрицателни роли, но това, което видях тогава, аз още от трети курс започнах да участвам в такива продукции, имат различен начин на снимане. По-динамично се случва всичко и няма право на компромиси. Сега тук може и така да мине, нали? Или чакай сега малко почивка. Нали? Не. Всичко трябва да е екзактно и точно. Но има и нещо друго, че те идваха с по-големи екипи, съответно, защото имаха повече средства. И за всяко нещо имаше кой да отговаря. Нали? Като почнеш от продуцента, изпълнителите, стигнеш до ключар или до, нали, който сценичен. Харесва ли тая част? Харесваше ли ти от... Харесваше. Що да ти харесва? Екип и всеки си знае мястото и какво точно трябва да прави. Добре, не убива ли? Това е малко и творчеството или те просто са конкретни задачи и ти ги изпълняваш? От тебе вече... Творчеството си е за актьора и за режисьора. Иначе като екипна работа, защо да убива творчеството? Може би даже да го улеснява, защото твореца няма да мисли с какво трябва да пристигна сега до точка А до точка Б. Тая част ясно организационната. Аз говоря за, да речем, поставят ти някаква актьорска задача и ти казват, това трябва да е направено така. Да. Имаш ли ти право свободата да кажеш, чакай, тук мисля, че ще стане по-добре така. Знам, че в българските продукции това е като че ли по-позволено. В западните има ли го това нещо? Има го, да, отчасти. Ако предложиш нещо много добро на режисьора, го има. Да. Не са чак толкова. В смисъл, от една страна е много хубаво, че дойдоха да снимат такива западни продуценти. Дойдоха големи компании, снимат доста филми. От друга страна, пък от български актьори леко е унизително, защото там гледаш да не те убият. Ако не те убият на първия ден е добре. В смисъл, за да вземеш малко по-голям хонорар.
Нали, ние сме масовка общо взето. Това е едно на ръка. Другото... Търсят ни за масовка. Да те отребят, тук отидеш, то там няма актьорска игра. Аз ще застреля, ти ще паднеш. Нали, може да паднеш малко по този или по този начин. Другото, което искам да кажа е, че тези филми се излъчват предимно в чужбина. И ти не можеш да направиш лице. Сега някои се излъчат и в България, случайно ако ги вземеш от... Но тогава, аз си спомням, те правяха се на дискове, излъчваха се в чужбина. Ако всичките си роли събера, може би ще да са малко по-популярни. Аз съм участвал в американски, в италиански филми, епизодични. Обаче, като не се излъчва тук, кой го знае, кое е то? Да. Срещал ли те живота с по-големи звезди, някакви западни? С кой? Да, с Бен Кингсли. Имахме роля в психиатрията Стоунхърт, се казваше филма. Изключително добро впечатление ми направи. Да. Звезда, той е носител на Оскар и популярен, световно известен актьор. Но така като се появи на терена, все едно, че нали, си равен с него. Аз малко се притесних. Това е Бен Кингсли, нали? Бен Кингсли, какво? Все пак и той гладнява, сега уважение. Изключително. Даже ми направи ми впечатление, че по-големите звезди се държат по-земно някак. По-земно от тези, защото имаш и неизвестни американски актьори. Да, те са амбициозни да станат големи звезди. Примерно, до вчера бил разносвач на пици, няма лошо, нали? И никой не го познава, но има някаква второразрядна роля и вече в България аз съм кой е той, нали? Да. Докато от ранга на, както казах, Бен Кингсли с Кристиан Слейтър, нали, съм имал с Жан-Клод Ван Дам. Те са по-земни хора. Така ми е направо впечатление, да. То като издържиш теста на славата и на парите, това трите големи теста са на властта, на славата и на парите. В момента, в който ги издържиш, оттам нататък, той защо да ти казва, аз съм голям? Той знае, че е голям. Те са му казвали вече, че е голям. Той просто знае, че е голям. Това няма смисъл да си го доказва вече. На тебе, точно на теб да тръгне да го доказва. Делян да се докаже, че съм голям. Жан-Клод Ван Дам ми направи забележка, много пушиш. Ще направи. Защото мина през коридора на киноцентъра, аз с цигара. След един час минава, обаче за съвпадение пак съм с цигари. Той решил, че пуша една от друга. Ти стоиш там. Ти много пуши, смокинг там. Говориме за силни индивидуалности, но ти си един от хората, които добре работиш в екип. В хорове си работил. Нали така? Да. Това е малко по-различно пеене. Там е малко изискват се други качества, като че ли ти ги имаш явно да се включиш в такива хорове и то на световни сцени. Когато през 1998 година се включих в първия хор, беше Колегиум Музикум. Да, това е голямо име. Да, с диригент Ирина Щиглич и разбрах, че хоровото пеене не е като индивидуалното пеене, разбира се. Започнах да обирам гласа си, защото в един колектив ти не мога да избиеш, нали, ти си вече екип баси, тенори, сопрани, алти. Трябва да балансираш нещата. И се научих и на хорово пеене. После с хората, който от 10 години бях към Свети Кирил и Методий, имахме турнета в Русия, в Гърция, участие в фестивали, компакт дискови издахме. Разбрах, че хоровото пеене много пълна и душата, но е по-различно от индивидуалното. Дори трябваше да имаме една изява в телевизия, част от хористите, и диригентката ме предупреди, няма да говориш за себе си като актьор, нали? Да. Тук говорим за хора. Викам, не, разбира се, нали? Защото има го този момент, че актьор иска да блесне малко. Да изпъкне, нали? Чак викам, добре, говорим само за хора, дори името няма да си казвам. Ти си част от хора. Да. Добре, къде намираш повече себе си? Защото в хора наистина трябва да потиснеш егото, да си част. Красотата на хора е това, че всички потискат и правят едно цяло. Да. Или да речем в стихосбирката, където там си само ти, единствено. Себе си, деца вика, сам срещу всички. Къде си повече ти? Къде се намираш повече? Най-много себе си съм в книгата. Да. Защото там няма други фактори, които да се наместват. И се чувстваш най-добре там. Да, това е душа. Това съм аз. Нали? Защото сега не може в хор или в роля
ти играеш друга роля, ти споделяш друга съдба. Но може би се чувстваш пък така по-уютно, не знам. Защото... се чувствам добре, защото е творчество, защото е изкуство. Да. И правя друг образ. Нали? Но ако говорим за себе си е в поезията. Добре, обаче сълзи от мастило. Нали там, ти си старомаден, но още усещаш аромата на мастилото. Да. А като усещаш аромата на този прах театралния, там какво е? Там пък е коренно различно. Както казват много колеги актьори, веднъж качиш ли се на сцена... Дишаш ли прахта? Да, дишаш ли тая прах? Вие сте го чували, просто не можеш да се откажеш. Много е трудно. Ти си играл в Монтана. В Монтана, да. В Монтана, близо 10 години. Да, 10 сезона играх там, да. Близо 10 години. И сега това липсва ли ти? Липсва ми отчасти. Тук в София се опитахме с театрални трупи да правим проекти, ама нещо не се получават нещата много добре. Аз затова в момента не играя театър. А в дублажа там пък е съвсем различно. Виж колко си многопластов, за колко неща може да си говорим с тебе. Полимат. Добре. Какъв си полимат? Ще запомня тази дума. Полимат. Той и аз трябва да я запомня. В дублажа се изисква много бърза реакция. Да. Да видиш нещо и да го предадеш. Много бърза реакция, много добър синхрон между това, което изговаря на монитора актьора, между това, което ти е написано като текст. Значи фактически 3 компонента в едно. Него да гледаш, обаче с другото око да ти има една дума и текста да следиш и да знаеш точно кога да репликираш. Това си като различна професия, съвсем различна от актьорство. Тръпка, да. Отговорно е, но е тръпка. На времето колко хубаво беше. Една видеокасета, един човек. Боби Борисов, Боби Лазаров. Да. Първите видеокасети. Един човек. Мъже, жени, няма никакво значение. Давай. Да, монотонно. Монотонно, даже не си преправя гласа. 90-те години мисля, 90-те години не си преправя гласа. А ти как попадна въобще в дублажа, защото наистина това е специфична работа. Кой те покани? Чевдар Монов беше първия, който ме покани. После от друга телевизия, пък Мария Николова. То в тия среди се чува и нали казват. Да, обаче виж и гласа, колко работиш с гласа, защото гласа е много важен за дублажа, за пеенето ти е важно. С ума работиш. Все пак е учил и публична реч. Да, и публична реч. Тук работиш с... Значи само какво ти куца... С краката. Остава да почна да рисувам сега. Да, именно. Макар част от илюстрациите... Само да ти кажа, с краката нищо не правиш. Стани футболист. Нещо. Вече няма ли да... Няма, ще стане съвсем какъв беше Саша. Полимат. Да, съвсем ще станеш полимат. Измисли нещо из краката. Не, стане вече много. Добре да е, ако ти кажат, вижте, даваме ти много пари. Искаме само на едно нещо да избереш, другите да ги зрееш завинаги. Дават ми много пари, за да избереш едно от тези неща. Всъщност, ако са ти важни парите, ако не са ти важни... Ако не са ти важни, но по принцип ти дават нещо, което те е важно и ти казват, ти от тук нататък ще се занеш само с това. Няма да поглеждаш. Забрави пеене, или забрави актьорство, или забрави поезия. В смисъл, само едно нещо ще правиш. Мисля, че бих продължил да се изразявам по начина, по който се изразявам сега с много неща, отколкото... Какво значи много пари? Не. Бягаш. По-скоро, значи, поет искаш да си. Значи, смисъл да кажат само едно нещо. Само едно. Значи от всичкото това, което си, или зарязваш доблаш, или зарязваш... Не може, избери едно. От полимат ставаш мономат. Ама това за постоянно или ако е някакъв временен проект? До края, вече. До края. Опитваме се да измъкнем. Не, мисля, че няма да се съгласа. За нищо. Какво все едно да кажат, имаш проект за не знам какъв филм, но вкъщи не мога да си напиша стихотворение, така не можеш? Да. Не си струва това. Или пък... Това все едно си продам душата. Да. Това е въпроса. Не бих... Сделка с дявол. Това е сделка с дявол. Ще ми се допее песен, нали? Ама не ти в банята... И няма да пея, защото... Не, ти в банята си пей. Не. В банята никой не ти казва няма да... Мисля, че няма да се съгласа. Няма да се съгласиш. Така мисля. Значи, имам едно стихотворение за това, да човек си продава душата. Това е за мен да си продадеш душата за много пари. Да. Което направиха много хора. Не искам да казвам. Те си ги знаят кои са. Душата ми сънува възкресение. Какво възкресение ти сънува душата? Ти си го казал най-вероятно тук, но не сме го чели. Възкресение за любов.
Защото тя изчезна в последно време. Любовта нещо стана като разменна монета. Ами Аз си дам, ти ще ми дадеш, нали? Малко така е, затова душата ми сънува Възкресение. В екота на какви въпроси беше, не си го спомням. Един вид, нека се върне любовта като човешко чувство, нали? Единственото чувство при животните, не знам, мисля, че няма любов. Ние малко преувеличаваме това, че станало примерно разменна монета. Тя винаги е била такава. Винаги един дава, друг дава това, но тя не е била... Тя и сега не е търговия. Мисля, ако е търговия, това не е любов. Малко бъркаме понятието любов. В повече връзки прилича на... които си мислят, че е любов, обаче той е аз какво ще дам, ти какво ще ми получа. Това, което ние го описваме, това не е любов. Любовта, то е ясно. Всеки се от нас се е влюбвал по няколко пъти и знаеш какво е. Любовта е да даваш без да очакваш да получиш. Докато сега в повечето връзки се вижда, че ти едва ли не очакваш в замяна тя какво ще ми даде. Ама защо го наричаме това любов? Да, връзка е. Да, вид връзка е. Нещо ги свързва. Интереси, пари, каквото. Но защо го наричаме любов? Точно това е въпросът. Защо го наричаме? И аз затова казвам, душата ми сънува Възкресение, да се гледа по друг начин на любовта. Добре, ще ни бъде любопитно какво послание ще ни оставиш в нашата книга. Нека да се разделим за малко с зрителите. Делян Дъбов ни е на гости. Какво ни написа и кой ни го написа? Поета, актьора, певеца. Музика. Сега ще разберем. Може би микс от всичките. Какъв беше пак, Саша? Полимат. Да. Най-добре се зареждам с положителна енергия и добра воля, когато съм сред творци и хора на изкуството. Благодаря ви за приятната атмосфера. Ние ти благодариме. Пожелаваме ти успех във всички твои начинания и да не губиш това чувство, което имаш. То е положително, наистина положителна енергия. Ти излъчваш към нас и ние излъчваме към тебе. То е взаимодействие. Да. Виж сега, аз тук четах в рецензията една думичка, която много ми хареса. В началото. Юли Йорданов го е казал. Това е автора на предговора. Да, предговора литература обич. Това си е негово вече. Негова си, като те е чел нещата и като гледа колко силно се обливам в живота и в литературата, му е хрумала тази дума литература обич. Да. Значи пази си тази литература обич и си я развивай по начин такъв, че тези стихосбирки да станат много. Благодаря, ще се опитам. Ще се опитам да бъда верен на принципите си. Благодариме ти, успех. Благодаря. Успех ти желая.
петият сезон, но никой в годината не вижда. Месеците има той подслон, а те го отричат и обиждат. Нямаме за него сетива, звездите знаят странното му име. Третият сезон е любовта, която в хрипите я има. Сезонът няма място и пространство, скитник е без дни и часове. Бягат астролозите в странство, а тайно в нас не видим той снове. В пролет ли, в есен ли се крие, часовникът не знае за това. От чашата на времето си пие, не признат с дата и слова. Някъде е петият сезон, но никой в годината не вижда. Месеците има той подслон, а те го отричат и обиждат.